различни личности могат да се факат, докато ти опъвам от гачака. Не съм ти тук меч, нито ларикор. Аз съм моя пич, чуйте как се гора. Чуйте как се гора. Аз съм моя пич, чуйте как се гора. Не съм ти тук меч, нито ларикор. Аз съм моя пич, чуйте как се гора. Чуйте как се гора. Аз съм моя пич, чуйте как се гора. Ето Африка, как не стопи кръвта, чак в Америка, ми брати ти ума. Отново се връщаме, както се казва на темата, за всички от Перник, Пазарджик и Варна. Айде ли чуем ли студенти да вечер по-пиво? Поздравяваме Кати и гостите от Холандия, по-специално от Селин Дион, стари приятелки и така нататък.